става въпрос за една програма, която искам да подчертая, че е предоставена, изработена и предоставена на областна управа напълно безплатна, но с много голяма ефективност и полза в настоящата ситуация. Разбира се, ако данните се въвеждат отговорно от ръководствата на болничните заведения. Всъщност това е програма, която в реално време ще дава информация за свободните, но и заети легла, които са разделени на три вида. За такива с потвърден COVID-19, непотвърден COVID-19, които изчакват своя тест, било то положителен или отрицателен, и наличните и заети интензивни легла. Но по-важното за мен е, че всяка една промяна, всяко едно въвеждане, всички данни ще се записват на софтуера, на сървъра в областна управа, и във всеки един момент може да бъде извършена пълна проверка и въведените данни дали кореспондират и с предоставеното като данни в здравната каса. От видеята презентация съм обнадежден, че ще помогне много на нашата работа, за да имаме реална представа всеки един момент за свободните легла във всички лечебни заведения в Пловдивска област.